са тука? Най-готините са тука. Геша не виждам. Дай, Живо, сигурно се е напил свинята. Ян Залян 4 часа е тука. Знам го от 100 години. Дай, дюбката има хубава бърбуля. Върна по-назад. И то казахте на другия кол да отиш, бе, не ли чуе? Остана, бе, човек. Хубаво сте те подредили. Айде! Давай, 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 давай! Ти си закърпеле, мой човек. Доведи тогава шилото за мрежите. Това да, съм ношил. Ама, взеха би шаркията. Дай поне малко вътрешно. Да калайди съм карантията. Ще калайди съм аз с тебе. Оп! Чакай малко. Бисере, нали се разбрахме да не почва с вафлите? Това не е закуска за мъже. Бисер, закусва ли? Закусваш, ама не слушаш. Бисер, слуша ли? Айде се. Ето. Чира, дайте 6 каси. Вземайте ги. Ето за... Не се майсторе. Моля. Много ти е дребен чернокопа, бе. Има едни жени към тебе, всичко им се струва малко. По-голям на дълбокото. Като направиш една проста сметка, тук много по-добри пари се изкарал, да ти кажа. Едно 200 лева на ден, значи 30 дена по 200 лева, айде да кажем да не са 30, ами 25, значи 25 по 180, 200, 5000 лева на месец, бе. Много бе. Много е. Ми ти що не дойдеш да киснеш 30 дена нощен в морето, като ти е много? Пак и Те с привилегии. бе, кой се прави на светица, бе? Нали не знам коя беше? Гледай, па се е разголила на този вятър. И аз си мерете приказките да не ги разкарам от тук. О, силна ръка имаш, Резо, не може да се сбърка. Флорче, айди да ви зад моята барака един приятел, аз ще ти сложа риба. Ще ида да го видя, Хиндо, щом казваш. Хиндо, колко ще ми вземеш за 5-6 сафричета? Взимай и бягай, аз от пенсионери пари не взимам. Едно-две попчета Да. Ети бонус.
Жив да си ти. Айде. Бат Хиндо, що му даваш на тоя? Само ти брои парите. Да броей, аз съм богат. Всичката риба е моя. Ако може, нека брои. Хиндо. Това караел като задуха ни сгони рибата. Ти раздаваш и раздаваш. Една риба продадеш, 3 подариш. Помен ли правиш? Иде се стискаш, бе, Резо. Опа, изкуство! Да не пропуснеш чорбата! Спокойно, няма! Тая чорба никой не е за изпускане. О, май ще се размине без шиене. Ще дам един мехлем. Дръж това. Да се мажеш на 2 часа и до неделя раните ще хванат кора. О, Хиндо, много си ми дал. Много на душманите. Ще го бъде ли този бандит? О, нищо му няма. Ей, момче, абе ще отрепят заради тия флёрци. Хиндо, все се каня напоследък да те питам. Имаш ли спомен? Бисер като малък от нещо да се е стреснал, да се оплажил. Какво казват лекарите? Питах. Не било от той. Един каза генен дефект. Аз съм дефектен, мамичката му. Айде, няма да се навиваш. Дай цигарка. Готвена тая флора. Верно ли ще си падала малко... Какво? Таки правила, шашми някакви. Говорили някакви гласове. Глупости. Измислят си хората, що ги плаши. Абе... Гледай, какво става, брати? Въобще не се дава. Не вижда, ама не се дава. Устните на червени, косата направена. И въобще не се оплаква. Ако беше някоя мрънкаща, повече щяха да обичат. Язък. Ако беше врачка, можеш да ни каже какво ще става тук. Какво толкова чакаш да стане? Питай ме, кой ме би? Кой? Братовците. Познах. Казаха, че и тебе това те чакало. Всички ни. Ще ли запалят бараката, ако не се махнем от тук? Ще видим. Мамичката им буклуци, бе. Много буклук се навали в тази държава, бе, Геш. Много буклук. Хиндо, днес май няма да ходи на Таляна. Страх го е, малък. Страх го е. Страх ли? От какво да го е страх? От тия дето сте биха миналата седмица. Те ме биха, защото съм циганин. Хиндо не е. Призман, че ти знаеш, че мога да осъдиш. Сега битите цигани много са на мода. Европа ви пази. Пази, Един куп пари ще дадат. По телевизията ще дадат. Мене без това ще ме дават по телевизията. Като ставам певец,
Мотористе, мотористе, Брюксел много мотористе. Мотористе, мотористе, Брюксел много мотористе. Мама ти стара циганска. Талисманче, ще ми липсваш като разтурът на Хиндо Катуна. Абе, Томе, що ги приказваш такива? Да, бе. Какво ти става тази сутрин? Не виж ли как върви строежа? До година тук ще има хотел на 17 етажа. Това за неразбралите. Това е свлачище. Свлачище. Докато падне хотела, нас отдавна ще се ни извлекли. Нас никакъв закон не ни пази, що сме никои. Цигани, пияндета, бивши пандишчи. Ще протестира, бе, то, бе. И как ще стане тази работа? Как? Ако трябва, ще скоча от скалата. Ще понтирам, че са давя и телевизията ще цъфне. Ма на кого му пука за тебе? Ще ни разпердушинат, ясно е. Кой ще ви разпредуши? Има кой. Талисманче, какво сте потънали гимиите? Вярно ли е той, дето казва Томата? Томата кога е казал нещо вярно? Айде, нападай! Казал съм ти да ме хвърляш тук. Само твоите бутилки стига да задръстят целия залез. Майната. Ей! Айде! Какво става на Томата? О, изкуство! Ами нищо. Станал с задника нагоре. Нова картина ли ми носиш? Но тук място не остана. Станах цяла галерия. Бе, сега почвам. Искам да рисувам цялата тайфа. Така като да бъде като нещо библейски сюжет 12-те апостола. Ама имам още много работа. Изкуство? Аз съм слагал само 2 риби на маста. Това е символично, не разбираш ли? На времето Христос с 2 риби е нахранил сума народ. Не му се бъркам аз на него. Аз знам едно, че чинията трябва да е пълна. Сядай. На мене си пи малко. Малко, много, колкото реша. Не само ръната прави борбата, ръната прави изкуството. Ето така. Благодаря. Малко литичко. Следващия. Изчакайте, моля ви се. Заповядайте. Да. Човекът е с дете, не виждате ли? Заповядайте. О, добър ден. Докторе, Хубава ли е рибата? Рибката е мучи. Страхотно. Как си ги сире? Имам добра вест за теб. В един от домовете са готови да приемат детето. не дей. Може пък да пробвате. През деня да е там, вечер си го прибираш. Пък и по-добре е да е сред такива като него. Не. Бисере, я ела да сложим рибата в хладилник. Нали каза, че се чака някакво ново лекарство? Още не са го внесли. Хидно ще ти кажа нещо, което и ти го знаеш. За такива случаи лекарство няма. И тогава що се правите на лекари? Така да взимате на хората парите. Послушай съвета ми. Дай момчето в дома. Още колко време ще можеш да изтраеш? Тръгвай, моето момче. Мене на търпение никой не ме е победил. Даже и оня дет ме гледа отгоре. И той не знае колко мога да изтърпя. Здрасти.
О, Киндо. Здрасти. Я? Какво носиш, бе? Лефер. Краси, оче, Хиндо донесе от любимия ти лефер. Лефера се крие нещо напоследък, ама в четвъртък е обещал да излезе. Така че чакам ви. Добре, там сме. Бисере, харесва ли ти? А? Знаеш ли какво значи? Не знам, не чух, не видях. После баща ти ще обясни колко са важни тези работи в живота. Здрасти. Здравейте. Хиндо е донесъл лефер. Краси, искаш ли да те пита нещо? Питай, де. Пристани, де. Бисере, айде ела с мен да те почерпя нещо. Притеснява се заради лефера. Нали е забранено за улов? Хората незаконни хотели по 5 етажа дигат, ние за рибата се притесняваме. Ти тях не ги закачи. Що? Не би да са ти приятели. Сега толкова ти казвам. Защото ти тях с незаконните хотели нищо не мога да им направиш. Ама ако те фанат с тази риба, после трябва аз да те отървам. Аз с рибата сам ще се оправя, ама ако можеш да ми помогнеш да не ми бутнат бараката, защото уния от строежи почнаха много да напират. Документ за собственост имаш ли? Имам. И как ти помогна тогава? Идват сега избори. Тук журналистите ме дебнат на всяка крачка, като озверели са. Като нямаш документ за собственост, значи си незаконно там и това е. Толкова години искаме да ги узакониме тия бараки, че и рибното селище няма. Всички обещават преди избори. Добре, бе, може и така да е, обаче закон не се интересува от това. Добре, да вие ги създавате тия закони. Няма ли да направите някой, който се интересува от мене? Това що си го посадил там, да виждаш морето? Абе, крие се, бе. Нали, се кандидатирам за кмет, тези журналисти девнат от всякъде, пишат глупости, снимат. Повеснели са. Ти ще видиш тук. Да, бе. Ето го и кафенцето. Айде. О, ние пак сме тука. Хиндо, тук имаше една бутилка Джони, нещо няма намирам. Да знаеш къде е? Моите хора са прости, наливат се с мастика, не като тебе, Костадинки, с Джони. Значи, казала съм ти да не ми викаш така. Аз съм ти казал да не се правиш да му тресаш, защото мъжът ти е прост рибара, но... Това всички го знаят отдалеч, силиче, не е нужно да ми го напомняш. Утре вечер съм поканила Норчето и Силвето. Какво да ги почерпя? Еде стига бедине, аз почти не пия. Абе, твоето почти го знае много добре. Една бутилка. Виж какво? И аз утре вечер съм канил гости, така че не идвайте, защото да не стане много. Ето ти риба, да има какво да ядат приятелките ти. Стига бе, Хинде, аз почти не ям. Абе, казах ти, от твоето почти много мешо бе. Аз какво да правя тази риба? Ами, Костадинки, внимай да няма препържиш като миналия път. Няма да ми викаш така. И нямам никакво намерение да пържа. Да пържа, че да се умириш и тук всичко наоколо да умириш. Глупости, моля ти се. Хиндо, какво каза доктора? Нищо по-различно. Вижте бе, тия доктори за нищо не стават. Ти пък откъде знаеш? Нали магазина ми е до поликлиника. Ами всеки понеделник сутрин изписват болните. Вечерта ела да видиш какво става. Докторите направо ме затрупват. Бомбони, бутилки. А особено има една Петкова. По 2 турби носи. Молят ме да ги продам, да изкарат някой лев по подаръците на болните. И аз какво продавам, какво да ги правя? Лекари, не знаеш кое ще потрябват. И никакво уважение. Говорят ти на ти, все едно, че сме яли и пили заедно. Ужас. И как дерат хората. Ужас. Кажи какво уважение да имаш на такива доктори. Стига, да като почнете да говорите така. Ами, да не го правят от хубаво. Всеки гледа да сложи някой лев в джоба, нали? Ей, ти не го ли правиш? Бисере, айде, моето момче, отивай в банята. Бисе, чакай малко. Ела тук, ела. Имам подарък за теб. Чакай. Гледай сега. Чакай сега. И как си приличате? Много смешно. Вземи, майко. Чакай, имам още.
Кога се изнася за Кипър? Не знам. Бавят ми документите. А днес, утре, луда ме направиха. Трябва да ми дадеш пари. Ама трябва ли? На риба миришат. А на какво да миришат? Внимавай. Моля ти се. Вече се затваря. Брат. Ама тая врата много няма те опази. То тя няма и какво да пази толкова. Резо, там има една бутилка. Я си пи по една. Като не мога да ти платя, поне да те почерпя. Флора. А мога и да ти гледам. Здраве. Здраве. Дай си ръката. Ей, Резо, много си патил, много. И се от любов. Ала и други се изпатиха. Ти що мислиш, че бях 7 години в Пандиза? А? Ама знаеш още колко има да патиш пак от любов? Почва за ръжията. И кажи, имаш ли друга чаша, освен този напръсник, че искам да ти кажа нещо? Я пий право от чешето, нямам чаша. Какво ще ми питаш? Хиндо. Много е мъчно за момчето. Ако нещо познаеш, не можеш ли да му каже къде да отиде, кой да му помогне? Резо, и ти ли вярваш, че съм гледачка? По-сладко лъжа от другите, ама то е всичко. Флорче, леко, внимай да не се оплетеш в мрежата. Кой ще е късметлията, дето ще ме извади? Не бой се, Хиндо. Може да не виждам, но познавам всяка педя от този плащ тук. Знам. Пейката. Разбрах, че днеска сте ходили на лекар. Ходих. За последно беше. Аз чакам детето ми да излекува, той ми дава къл как да живее. Не му се сърди и не знае как да помогне. Затова къл дава. Какво толкова направих, че детето ми се мъчи? Господ ни е направил така, че да не сме по-умни от него. Не трябва да го мислите детето за болно. Душата му е по-различна, това е. Ти знаеш, аз мисля, че лекар може да е прав и за Бисер да е хубаво да се събира с други деца. Тук какво само мъже? И една русалка. Братурците пресрещали момчета, като си тръгвали. Предложили им да бачката строя срещу надница. И всички се вързали? Някои се вързали, други не. Тие, дето отказали, ги заплашали с бой. Накрая само талисмана си тръгнала, защото не седи цигани на строежа. Геше па го арестували кьоркото пиян на автогара. А
Абе, що не говори с Катев? Казва, че може всичко в този град. Мога сам да се оправя. Искам да говоря с него. Шефе, иска да говоря с тебе. Няма да стане. Няма се махна, писемета! Няма се махна! Хиндо, при теб си стана 5 звезди и това е, бе. Така е, обаче се чудя дали да пускам такъв бандит като тебе. Хиндо, само ти можеш да събереш на една маса бандитите, шкари и люспи като нас. Резо, дай една чаша за лимонада. Я го лъзни това към дамеца и сяда и ти на масата. А, така. Що не говориш за бе? Ако можеш да им скърцаш с зъби на уни от хотела. А? Дай свалката. Охо, айде, сядайте! Здравейте! Как сме? Екстра! Здрасти! Ете! Ето и Флорчето идва. Резо, я посрещни. Благодаря, Резо. Айде, Флорче. Топла, директно от тигана. Здрасти, Хиндо. Добър вечер. Абе, пред твоята ръке малко ме е срам да го показвам това, но да не са с празни ръце. Някой ще се намери да изпие. Сядайте, заповядайте. Така, само се измивам и идвам. Малко ръкека. И салатка. Добър вечер на приятната компания. Момичета, сядайте, де. Хайде. Господин Катев, добър вечер. Много се радвам да ви видя така, отблизо. Ама това вие ли сте? Да знаете, вие сте моя кмет. Веднъж ви чух по радиото и веднага си казах, за него ще гласувам. Флорче, само ти не каза какво ще пиеш. Остана ли от онова липовото вино? Има много. Дай. Господин Катев, вие бил ли сте в Кипър? Да. Кога бяхме записани? По-миналото лято. Казва, че било много хубаво. Да. Нещо, аз другия месец ще ходя в Ларнака. Аз да работя, ама нещо ми бават документите и сега търся приятели. И така. Се в чужбина гледаш ти.
Що не си намериш работа тук? Да. Какво да правя тук? Той ти трябва да го мислиш. Скоро тук всичко ще бъде застроено. Всичко. Кой ще ви пази? Сами си пази. Айде, на здраве. Здраве, господин Катев. Пак късния празник. Това е оцет. Но, че ето го уискито, бе. Аз пък... Сипи си, спокойно. Обърках се. Форче, когато дойда да ми гледаш. И Норчето иска. Когато дойдете, не ми е много притрупана програмата. Ама мога да ти кажа и без да ти гледам, да си стоиш тук. Айде бе, изкуство! Добър вечер на всички. Добър вечер. Аз се чудя, защо не ми иде да кажа на здраве, а то, защото изкуство го няма. Сядай. Някакъв човек си там се навърта зад бараката. Къде? Фотоапарат има ли? Чуда да знам има ли, няма ли. Не съм го видял. Спокойно, шеф. Ай, сядай. На здраве! Както винаги, при тебе изкарахме депутатски. Искам да те помоля нещо на красния човек. Ако пак ти попадне от тая забранената риба, ще съм ти благодарен за малко. Валентине. Шегувам се. Благодаря ти. Беше много. Киндо, може да не му да сега времето на ракета ме хвана и ще го кажа. Поиси за себе си, човек. Какво да мисли толкова за мене си? Не може само да даваш. Аз съм се разбрал с оня горе. Аз на другите, той на мене. Ама напомни му, че и той понякога забравя. Давно ми е време да тръгвам. Аз ще изпратя. Няма да тръгваш сама в този. Аз с тъмнината съм свикнала, Резо. Индо, хайде лека. Лека. Мислех, че се прибрала. Мръзна ми да се прибирам сама. Не, тук нищо не може да правим. Не ми се ходи в Кипър. Че някой да те кара? И тук не ми се седи. Знам, че всички ме обвиняват. За какво? Как за какво? Че стоя тук пред теб, че не се грижа за Бисер, че... Да, какво ще си кажат хората? Стига да Хиндо. Аз за нищо не те обвинявам.
чакаш някога. Ще трябва да почакаш. Новобранци са простанали малко закъснение. 3 от тия пачкали до миналата седмица в строежа, ама не им платили. И пичовите казали, баста, до тук. Те като вземат нашите, ние ще вземем техните. Абе, тия ръба строежа, какво си мислят, бе? Че могат да наемат всички гладни ли? Тати Хиндо! Тати Хиндо! Хайде, момчета, хайде да бутаме лодката! Хайде! Махай пешовете! Разпределете се! Хай! О, и суп! Дай! Ау! Бате Хиндо, вие що се махат? Гледай си работата и си трай. Томата каза, че уни от стореша ги накараха да се чупят. Иначе ще да им подпалят бараките. Томата всичко знае. Грабвай касетката и бягай от тук. Ай. Ой, ти черво поле, защо тревеш? Нашата буйна младост, ще я погребеш. Бръснати. Еха! Днес не изкарахте май за чорба, а? Кой ти каза? Кой искаш, бе? Казвай. И да не се правите на големи машкари. Какво, не ви ли пука? Или си мислите, че они от строежа се оплашат? Живи ще ви опекат, ей. Тебе, кой ти влиза в работата? Наритаха ли ти задника уния от строежа? Букулци никой не ще. Що идваш? Ми додох да се покефя на вашия сир. Да се кефиш ли? Ей, Букук, ще те смажа, бе. Аре, че затвората чакат! Аре, не ти изтеква условното! Айде, удри, бе! Аре! Пусти ме, бе! Айде! Пусти ме да го смажа това Букук, дето 2 години ги храни. Пусти ме, ти казвам. Добре, не искам да се появяваш повече тук. Чакай! Чакай! Свърши на твоята Хиндо! Ей, ти си никой! И ти си никой, Резо! Ще ви изринат тук от качалки. И теб, Хиндо, и смахнатия ти син, всички ще ви изринат. Висе, колко път съм ти казал, моето момче, непрекъснато искам да виждам. Защо си дошъл чак до тук? Талисманче, дай бутилката. Отказа ли пиенето? Браво на тебе. А да не отстискаш. На здраве. Абе, ние си тръгваме вече. Резо, и аз ще тръгвам, че нещо глава ме цепи. Айде.
Къде отидоха всички? Разпиляха се. Значи не са гладни. Това хубаво. Гладни са. Ама ги е страх. Да ти налия ли? Я дай. И слушай, ама няма да скачеш. Може би е по-добре да вдигаме главите. А? И тебе ли ти фанеш обето? От какво? Няма какво да губя. Най-много да ме тикнат обратно в пандиза. То май няма да е лошо. Зима идва. За тебе мисля. Не ме мисли. Хиндо, уния хайдуци няма да се откажат. От нищо не им мигва опът. Няма страшно, казах ти. Нали на мен ми вярваш? Си поиграеш малко през денотуха, до вечера ще дойда те взема. Не? Хайде, върви при децата. Хайде. Хайде, хайде. Да. Хиндове, престараваш се, бе. Добре, ще даде. Имам ти казал нещо важно. Много тежи, бе. Обичате тебе рибата. Сама ти скача в мрежата. Дума да няма. Аз я сипя в морето, тя пак се връща. Не мога да я надвия. Абе, за там проблемите ти с Мезиклиев. Кой е той? Собственика на хотела. Виж, той няма да се откаже от това, което си е наумил. Ще си построи хотела, познавам го. Просто не му се пречкай. Да. Това ли е важното нещо, което имаш да ми казваш? Не. Абе, едни мои хора откриват тук в Морската градина нов ресторант. И си викам, ти общуваш с хората, обичаш, правиш кефа. Защо да не те направим един слоен управител, а? Катев, аз съм човек рибар. Душата ми е в морето. Обичам да ходя гол бос. Обичам слънце. Ти ще ме туриш в салон. Абе, искам да ти помогна, бе. Аз го познавам ония. Той няма да се спре пред нищо. Разбрах, че и ти му се репчиш. Просто не искам да ти се случи нещо лошо. Мерси, няма нужда. В събота те каня на пържена законна риба. Не, събота не мога. Нех пиар агенция. Трябва да ги слушам какво да правя. И сега събота съм на благотворително ревю. Представяш си? Не е лесна твоята. Айде, жив и здрав бъди.
Флорче? О, Дина, ти ли си? Влизай. Може ли? Влизай, влизай. Флорче, ти на отключена врата ли стоиш? Май ще трябва да почна да заключвам да не влиза кой да е. Не ме обичаш ти мене. Ще заобич ли си? Къде си зарязала детето и мъжа и се чудиш на къде да се развееш? Флорче, ти си го взела твоето от живота? Аз какво съм видяла? Нищо. Нищо. Още 2-3 годинки имам. Тук ли да ги профукам? Мразя го това море. Мразя го. Преди казвах на Хиндо, когато бяхме по-млади, дай да се махнем от тук, ама не иска. Знаеш какво каза? Каза ми, теб зарязвам, морето не. И аз съм го чувала това от един мъж, ама някъде преди 40 години. Аз избягах от къщи с него, а той избяга от мене с морето. Абе, хем бях добре тогава с очите. Как не можах да видя, че той мъж не става за семейство? И къде е сега? Да дам ли някъде по света? На той или на оня свят? Кажи сега, какво искаш да ти гледам? Не. Може и утре. Аби утре и други ден нямаш нужда от гледане. Аз ти казвам, ще заминеш за Кипър. И Кипър го мразя. Да. И знаеш ли защо? И там има море. Гади ми се от миризмата на море. Направо полудявам от миризмата на море. От години. Ама, нали, парички трябват. Ама ти си от тия, дето като лъжеш себе си, някой трябва да седи да те слуша, защото не ти е въобще за парите. Тук не ти се стои просто. Да, знам, лоша майка съм, добре. Така, добре ли? Да не мислиш, че искам това с Бисер, да е така. Ходих, правих си изследвания. Хиндо не знае. Не е в мен вината. Сега по-леко ли ти е? Само да си посмял да кажеш нещо на Хиндо за тия изследвания. Това никой не може да го каже, знаеш ли? Няма лекар за такова нещо. Това Господ само го знае. Абе, като не можеш да издържиш, махай се, какво? Аз не те съдя. Всеки различно издържа. Мене ме бива да издържам. Тебе не те бива. Ти заминаваш за Кипър, аз оставам тук. Аз мога да ти кажа само, ако Бисер беше мой, нямаше да има по-щастлива от мене на този свят. Какво да си говорим? Ето го. Чуваш ли? Началото на края. Виждаш ли колко е синя? Не ме страшно виждам. Аз виждам отвътре. О, Резо, как те се реши? Едно кафе? Един айран. Донеси му айран. Какво става? Нещо си се стегнал, май. Дамец. Ние на строжа побесняха. Махим до лодката потопиха. От сутринта баги я ръмжат. Не можеш ли малко да ги окрутиш? Сигурен ли си, че не искаш едно уиски? Зарежи. Ще помниш. Резо, там не мога да се бъркам. Разбрали сме се с Роймана, всеки си гледа бизнеса и не закача другия. Нещо като бартер, разбираш ли? Знаеш, че си ми е вер за Хиндо да не говорим. Помагал ми е 100 пъти. Но има някои работи, които не мога да направя, дори и за него. Ако отида при Катев?
Ами, пробвай. Ако търсиш работа, ще ти намеря. Знаеш, че лятото при мен мога да изкараш много добри пари. Свърших с това. Само рай граз, бе, човек. Нищо твърдо. Румънците си падат много, а това лято е фраш от румънци. Ще изкараш добри пари. Не. Искам да помогна. И ти, Хино, сте ми авери. Резо, няма смисъл да ходиш при Катев. Той има дял в хотела. Скрита за друг човек, обаче аз знам. Хиндо, айде, моля те, дай да се приберем. Ако не за те, поне за детето помисли. Моля те, бе, човек. На детето му е добре тук. До края на септември няма никакво прибиране. Кое му е добре, бе? Погледни ме, младже, виж къде е смеш. Какво е това? Какво ми се му тази сега в краката? Няма ли замина за кипа? Ще замина. Ей, карибски пирати, малко внимание, де! Ти пък откъде дойде? От морето като Нептун, с лодка. Ела да видиш. Не мога, брат, имам сега работа. Аре, зарежи ги тия тенеки, ела. Хиндо! Но ти треперят ръчичките. Ела ти да караш, де, хайде. Давай към езерото. Аз да не съм ти таксиджия. Виждаш ли го това? Аз викам да се преместиш тук. Това място е под мой контрол. Никой няма да те закача. Какво да правя тук? Нали имаш проблеми, бе, човек? Викам да се преместиш тук. Дамяне, аз съм човек рибар, ако не знаеш. Това, че съм идвал, като съм закъсвал, съм ловял риба тук, продавал съм. Тая риба, брат, е отровна. Какво ти пука, бе, човек? Пука ми! Ей, ти не даваш човек добро, ти направи, бе. Аз знам кое е добро за мене, Йоня. Хайде, кара си лодката, че ще завали. Карай си я ти. На мене лодка не ми трябва, ще ми я върнеш края на октомври. Чакай, бе, стой. Какво правиш? Къде отиваш, бе? Имам си работа. Чакай, стой, върни се! Не те чувам. Ела до вечера ще почерпя! Сега те чувам. Там сме! Ставри! Ела да те помогна! Не мога! Трябва да отивам на бачкане на обекта! Отивай! Те и теб ще прекарат! Лодката! Бялата! С новото платно. Я сядай тук. Бисер сядан? Сядай. Бисер сядан? Сяда, Бисер. Я виж тая лодка, каква е красива. Тая платноходка, за да тръгнем, вятъра трябва да се обърне от другата страна, за да издуе платното. Тогава тя плавно потегля. Това е красиво, бе. Виждаш ли гоня мъж с белия костюм? Да. Това е капитан. Капитаните винаги ходят облечени в бяло. Бели дрехи и той, виж, много трудно се управлява това нещо. Обаче той се справя идеално. А виждаш ли там едни момчета, ето му помагат на капитана? Да. Ти още малко като пораснеш, ще станеш като тях. Гледай, каква е красива. Не можеш да си откъснеш погледа от нея.
Биско, запомни я тая бутнуха. Бисер обича Флора. Флора обича Бисер. Хиндо, отдавна не сме се виждали, приятел. Радвам се, като не ви виждам често. Много лодки имаш. Браво, значи ти върви бизнеса. Та ще продавам. Ще купувам по-голяма. Хиндо, ще се глобяваме, приятел. Какво? Излязла е нова наредба от 1. Забранено е да се лови тук. Има много изчезващи видове. Че за мен някоя наредба не е ли излязла? То и аз съм изчезващ вид. Аре, стига приказки. Незаконно е, казах. Хванахме. Това е. Добре, че фанахте най-незаконното нещо от тази държава. Каза ли нещо? Защото ако си мога да ти кажа, че глобата може да бъде и 50 и 500 лева. Момчета, познаваме се от 100 години. Сега за тази рибка ли ще ми правите проблеми? Наредбата гласи, че трябва да конфискуваме и рибата. Виж какво? Няма да си имаме тавана на глобата. Ще пишем, че има няма 30 кила. Конфискувайте, ама гледайте, сложите лед на конфискуваното да изтрая утре до борсата. Хайде, прехвърляй. Ице, пиши. И внимавай! Пише се нова наредба. С още по-високи глоби. Аз ти казвам, чайката, знаеш от кога се изкъпала в морето и сега кой знае на къде друга да лети с останалите тук. Па ти нищо не ми каза за училището. Бисер, какво е на татко? Бе видял на плажа една чайка, дето дечурливата и намацали с влажна боя крилата и тя не може да лети. Какъв цвят би се беше чайката? Червена! Червена чайка. Аз му казвам, тя от кога се е изкъпала в морето и сега лети с другите. Така, Флорчето е права, спокойно. Я отиди да видиш дали Резо не идва отдолу. Поръчал съм нещо за теб. И ние като хлапети го правихме този номер. Намасвахме някоя чайка с блажна боя, червена, зелена и после гледахме сир как другите убиват. Що? Да не би за нея да няма риба в морето. Защото е различна. Всичко различно пречи. Потънали стиги миите на тебе нещо днеска. Я ти дам да пинеш една ръка, искаш ли? Не, рано е още. Абе, рано. Я дай, хайде. Стой така. Дай. Какво ще стане с него някой ден? Абе, и да го мислиш, и да не го мислиш, няма да го измислиш. Каквото трябва, това ще стане. Ти само се моли на Господ. Ти не вярваш в Господ, какви... Бе, не вярвам. Не вярвам, ама... Като си здрав, всичко можеш да правиш. Гледай да си здрав, а пък на кого се молиш, няма никакво значение. Флорче, искат да ни изритат от тук. Не има етап. Знам. Ами друго знам. От 15 години искат да ни махнат от тук. И какво стана? Колко се смениха? Помниш ли го, дето искаше тук казино да прави? Бяха докарали багери. И какво стана? Гръмнаха. В такива случаи почвам да вярвам, че горе наистина има някой. Има Господ. Нали знаеш, че аз от тук няма да се махна? Нали знаеш, че без морето ще пукна? Знам. Флорче,
Сега ще ти кажа нещо, ама не искам да ми се опъваш. Говорих с Катев, има там един познат очен хирург, особен. Значи, казвам ти, има поне 60% шанс да прогледнеш. Това не е малко никак. Не, ама пък аз 100% не искам да прогледна. Дей, благодаря и на Катев, и на тебе. Много сте мили. За какво да прогледна? Може да ми кажеш? Може да ми кажеш, че аз ви помня какви мъже бяхте, какви бяхте наперени, млади, красиви, силни. Преди 20-30 години. И себе си помня, че аз съм хубавица. И какво да видя сега? За какво ми е да прогледна? Той, който исках да го виждам сутрин, когато отворя очи, отдавна го няма. Вярвай ми, благодаря ти много. Не ми трябва това нещо. Не искам. Добре съм така. Вярвай ми, че съм добре. Аз ви виждам отвътре. Това не ми пречи, че не ви виждам така. Аз ви виждам отвътре. Не ме жали. Добре се чувствам, вярвай ми. Баб жена си, Флорче. Обаче, за разлика от тебе, аз нямам друг избор. Трябва да гледам право в очите. Мерси за ракията. Моля те, погледни зад бараката. Защото чайката сигурно умряла вече. Да хвърлиш 2 лопати пясък, да не я види бисер. Костя, ще събори бараката от народ. Трябва да им правим добро на тия задници от строежа. Когато не може да продадем, ще изядем. На здраве! Компанията на здраве! Ей, яко бях закъсал, казвам ви, Хиндо 2 седмици ме крие тук за гумите. Бях съвмирисал на риба до костите. Миризмата на риба и аз не мога да я понасям. Най-хубавата миризма. А тук всяка вечер гости. Хиндо не сваля тигана от котлона. Аз отзад се осмърдявам, канти, братче. 2 месеца не мога да махна тази воня после. Нищо да е за сметка на това, сега мириш на хубав пържун. Така ти по-добре си мириш на риба. Талисманче, ти какво си криеш, бе? Искаш да те дадат по телевизията? Да. Хайде тогава, какво ми чакаш? Жорка! И ти се измъкваш. Хайде те видим, майсторче. Добре. Ама... Опа! Вземи виличките. Добър ден, нещо да помогна. Помпите се развали, не могат да я нагоя. Тапичка. Ето тук малко рибичка за благодарност. Риба? Аз изобщо не понасям риба. Не слушаш, нали? Разбрахме се. Довиждане. Довиждане. Бай, стой. Хиндо, здраво. Здраво. Е, като едно време, а? Помниш какъв пазар беше? Хора, майтапи, купуваш, не купуваш, цял ден ти се иска тук да стоиш. А какво е станало? Е, това дето го виждаш. Бетонни дупки. Не пазара Зандан.
Ами аз мисля да продавам тук. Забрави. За найемите пък изобщо няма питай. Що? Преди си даваш една 20-тачка, няма си Сергийка. С тази 20-тачка иди да се почерпиш. За здравето е на оня, дето ще не става кмет. Катев? Що е какво общо има тук? Всичко тук е негово. Може ли още една бира? Може ли още една бира? Висе, какво става, мой ключ? Стани. А? Бисернишка тук. Бисеришка с теб. Добре, мой момчето. Щом не искаш, айде да вас. Писе, видя ли тати? Какво? Червената чайка взе рибата и отлетя, видя ли? Бисеришка с теб. Добре, тати. Ще правя рибар. Искаш ли те науча да караш лодка? Бисериска. Ей. Много идиоти тук, бе. Давай сега. Давай напред. Трябва да го издърпаш така. Оп! И оп! И оп! И оп! Така. Много хубаво. Флора? Опа, влизай. Какво сега става? Какво те мъчи пак? Пак за него. Пак изчезна. Къде изчезва по тая? Не знам, би казва, че много ме обича, ама... Аз знам, че те обича и ти го обичаш. Дай Да, една ама ръка. цяла седмица му е изключен телефона. Защо ми даде тая ръка, бе? Дай ми другата ръка. Извинявай. Не, извинявай, чакай. Тая десната, защото тя по... Его, тук е. Къде? Его тук е. В България? Абе, била в България, сега мисля, че на някъде е тръгнала, но... Ще се върне. И къде ще ходи? Ама жив? Мисля, че е жив. Не, щом ще се върне, е жив. Значи той се връща жив и здрав и много те обича. Няма се досваш, бе. Що се косиш, ще ти мине, бе. Не знам, бе. Трети път бе, не вече. дей, бе, казвам Ама ти, пари че- му дадах и пари му дадах. Ама ако си му дала пари, ти адреса му знаеш ли? Не. Бе, гледай тук за пари, па нищо не пише. Вижда. Нали се обичаме, бе, как да не му дам? Абе, вие пак се обичайте, ме. Изчезвай, че имам да говоря нещо с Флора. Хич не се чудя, че Дина бяга от такъв грубян чак в Кипър. Айде. Ще дойде после. Какво си правила на строежа? Аз? Нищо. Да, бе. Ходих малко да се поразходя там. Не, няма да ме лъжеш. Добре, да, отидох малко да ги посплаша. Тях? Да. Ама те такива от нищо не се плашат. Ама от моите приказки може малко да ги фане страх. Флорче, не дей да си търсиш белята.
Абе, Хиндо, не се притеснявай. И да вземеш вече да се прибереш при жена си. Дина може да е малко вятърничева, не е лош човек. За кого си женен ти? За нея или за морето? Дина да върви където си иска. Аз не искам да ходиш повече на строежа. Чули? Не съм те чула. Аз ако бях те чула, не ще да те послушам. Изкуство! Бараката много хубаво си я направил. А виж тук под навеса ще нарисувам цялата тайфа. Ама отзад няма да слагаш строежа, нали? Нещо, което не съм го нарисувал, значи го няма. Точно така. За мен ти си Леонардо да Винчи. Аз стига. Сериозно? Ма не съм Леонардо да Винчи, човек. Няма значение. Важното е, че си готин. Само това ли ти е улова? Грип не вариш ли? Ти май не си тук ще. Не съм, бе, що? Има едни момчета по-ячки от тебе, като нищо ще изпукат гумите, ако ми станеш клиент. Я кажи, от другия понеделник можеш ли да ме осигуряваш по 5-6 касети? Колко, бе? Що безработен народ? Имаш, ще осигуря гривчи. Слушай, Аверче, не искам да вкарвам нито теб, нито други в беля. Бъди ръка, да бе. Бъди ръката. Пак ще мина. Хиндо, как е днес? Как? Пак много дребно, бе. Тая как е? Това е друга работа. Хиндо, още едно кефалче имаш ли, бе? За нея го пазя. Данъци тук ли е? Няма го. Предай му, че лодката му няма да ми трябва. Там съм оставил на бурата да си их прибере. И ми предай моите благодарности и да върви на майната си. О, мараба, Верче. Реших да посъбера каквото останало. Иди да капеш на котлона. Ох, извинявай. Ама както гледам, нищо не е останало. Аз... Бисере, айде, майко, да си ходим от тук. То вече не е място за него. Айде, тръгвай с майка. Айде. О! Дай ми ръка. Дай ръка, ела насам. Ти не спиш ли по това време? Не се занаси. Да ти налея нещо? Преди да мръкна не пия. Така ли? И как щях да те обидя? Роймана пи кафе при мене в бара.
Много си го ядосал, да знаеш. Ама като му казах, че си мой човек и си готин тип, малко му мина. Не съвсем, малко. Каза, че това било последно предупреждение. Айде да си ходиш, че имам да правя ремонт. Даже е склонен някоя пара да ти даде, за да се махнеш. Това пак, защото си ми приятел. Иначе при него няма това онова. Не си поплюва. Ходи да си лягаш, явно не си изтрезнял с нощи. Айде. Хиндо, сериозно ти говоря, бе, човек. Кой бяга от парите? Ще можеш детето да дадеш в по-хубав дом. Това лошо ли е? Тръгвай! Виж какво. Той може и да не си изцапа ръцете с теб. Разбрал, че нямаш документи за земята. Има връзки навсякъде. Ще дойде тук законно и просто ще те изгонят. Да дойдат. След като аз съм най-незаконното нещо в тази държава, да дойдат. Ама да ми върнат камъните и пясък, където съм ги мъкнал едно по едно. Чуй, бе, човек, искам да ти помогна. Айде, айде, тръгвай. Нали ме покани да пием по едно? Нали да пиеш през деня? По-светло. Поне кажи на оная сляпата да не ходи на строежа да ги плаши с магии. Ще отдават като нищо. Ще ме изгоните на куково лято! Много рано станало изкуството. Дъщерята ще ми е да ме прибере днес. Защо, бе? Еми, стават тук разни работи. Пък аз съм от най-незаконните. Поне да бях рибар. Абе, ако в държавата имаше управия, щяха да ви разрешат да направите тук едно малко рибарско селище. Пред всяка барака да имаше по една масичка, да предлагате пресна риба и това е какво си иска друго. Тук щеше да бъде пълно с народ. Най-хубавото място в крайбрежието. Ама какво ли е невред в държавата, че и това да стане? Държавата ни е такава, ама това не пречи да си мечтаем. Но ти ли е малко рано да се закотвиш в панелката? Не ми е вече хубаво тук. Ти си знаеш. Ма то не ти пречи да си рисуваш морето от балкона. Не. Край на рисуването. Да ти кажа, когато пред морето бях, пак не ги докарвах картините. Тук бях за живота. Харесваше ми живота тук. Ма всичко хубаво си има край. Друг какъв ще ти дойде. Пак ще фанеш четката. Едва ли, Хиндо. Искам да ти благодаря, братко. За какво ви изкуство? За всичко, за какво. Като почнеш от чорбата... Любила съм едно рибарче на света. Аз искам с него да живея в радост, щастие и любов. Аз искам с него да живея в радост, щастие и любов. Зная, бедни ми рибарю, зная аз мрежи да плета и в тънките си мрежи, бедни ми рибарю, две сърца
в едно да оплета. И в тънките си мрежи, бедни ми рибарю, две сърца в едно да оплета. Кажи, малкай момент, знаеш ли време? Хиндо, ти ли си? Резо, се ме караш да се махна, ама не ме питаш, що стои тук. Ти не си написал какъв вятър ме доведе при тебе. Взема на работа от половин дума. А моя съм убиец, моя съм всякакъв. Какво те питам, нали виждам? Човек на никъде. Аз знам да не питам. Научил съм се. С добро, с бой. А ти в това отношение си в по-горните класове, а? Той, дето сам себе си питаш, няма що от мен да го чуваш. Питам се, да. Какво правя от тук нататък? Какво чакам от този живот? Какво искам от него? Аз знам какво искам. Кон. Какво? Конче. Аз не съм ли ти разправя? Ево, дете ми е мерак. Се врънках баща ми да ми купи. Луд човек, отде пари за кон. Детска му работа. Гледай, колко години съм станал, още искам конче да имам. Хиндо! Абе, на тебе акълът ти е по-малко от бисер, бе. Тия тук ще ни избият, този закон си мечтая. Никой няма да ни мръдне от тука. И кончето няма кой ми го избил в главата. Помни ми думата, един ден рано или късно ще имам конче. Ти не знаеш какво те чака, бе. Знам. Много добре знам. Рибата, морето, мрежите. Това е моята. Вчера ви гледах с Форчето, вижда се, добре ви е заедно. Добре. Това не е доброто, бе. Тя не вижда, аз съм 60 кусов за никъде. Добре. Като ви казвам, че ви е добре, слушаме. Хиндо! Ти не си за всички, я казвам ти. Знам. Зато си приличаме. Ай, сега карай към Таляна. Как към Таляна? Не е законно сега да се лови риба там. Стана 2 седмици, от как живее законно, стига толкова. Ще ги избия. Обръщай. Флора! Форче! Флора! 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 Едвам успях да измъкна гитарата и шапките са тук.
Хиндо, Резо ми каза, дето чула ние работи от теб за нас двамата. И сега, ако можеше да виждаш, Резо щеше да ти смигне да мълчиш. Не бой се, понеже не виждам, така ме ритна отдолу. Флорче, не съм казал нищо лошо. Знам, Хиндо, ти си добър човек. Но не са всички като тебе. Тук има един, дето всяка сутрин му даваш риба. Няколко пъти го чувам как обяснява на приятеля си, че съм милионерка, че досега вече съм уморила 3 мъже, а сега като пукнаш, остава всичко на Резо. Утре ще му наритам офицерския задник. Не си заслужава. Аз за друго отварям дума. Не съм милионерка. Ама имам малко пари. Бях си ги оставила така, да не ме погребват на общински разноски. Ама сега, като ми събориха колибата, реших да ги похарча за друго. Той Резо още не знае. Заминавам за Котел. Аз съм родом оттам. Често да ти кажа, още се чудя как тъй стана, че целият ми живот мина край морето. Хиндо ще те мисля, да знаеш, и тебе, и Бисер ще мисля. Айде сега, мен ще ме мислиш. Аз съм тук, чакам ви, винаги може да се върнете. Даже ще направя още една стая да подбия цените на хотела. Резо може и да се върне, аз едва ли. Аз и Резо не съм го питала дали иска да дойде с мене. Питай го, его до тебе. Резо, искаш ли да дойдеш с мен? В Котел имам малка бащина къща и дворче. Ще насъдя цветя да радват очите на хората. Резо, ще ми помагаш ли? Ти няма ли да откачиш, ако не усещаш мирис на море? Сигурно. Ама сега не мисля за него. Добре, айде, тръгвайте, че без това не обичам приказки за сбогом. Ей, Хиндо, знаеш ли, че понякога си мисля, че онят там горе, дето ти имаш взимане даване с него, малко съм му симпатична. Вземи шапките, идвам след малко. Ти кой си? Методи се казвам. Ти ли си Хиндо? Пратиха ме при тебе. Работа търси. До сега какво си работил? До сега не съм работил. Всички си мислят, че за нищо не ме бива. И нашите, и гаджето. Затова реших да се махна от очите им. Да не ги дразня. Искам да почна от нулата. Я да не си ония касетки там.
Чакай, никой не те гони. Хиндо, здрасти! Здрасти. О, здравейте, момчета. Днеска позакъсняхте малко. Айде да си жив и здрав. Живи, здрави. Айде, до утре се, здраве. Ти пари не им взимаш? На тях не. Бартер, Методи, бартер. Аз на тях, той на нас. Кой на нас? Друг път ще ти обяснявам. Сега малко работа. Бисере, ще влизаме в морето. Ама този път ти ще гребеш заедно с Методи.